Добър ден. Добър ден. По телефона се обадих за маса да запазя. Милачи, ето и вашата маса. Тая маса няма къде да седна, няма столове. Чайте сега малко. Вие по телефона казахте да ви запазя маса. Нищо не сте казвал за стол. Нещо не сте ме разбрали. Искам и столове към масата. Бе, той да не ти дърводелски цех, бе. Той кръчма. Ало, ето вече почна да ме изнервяш. Ето, обади са. Ай, поръчвай. Искаш ли напичка? Какво да искам? Напичка, искаш ли? Ко шипиш? Напитка. Напитка се казва, да. Ами какво ще ми препоръчате? Мухич. Какви мухи, бе? Как така мухи? Коктейлчи, мухичи с чадърче. Коктейл мохито с чедър. Не искам. Еми тогава ще донеса една водка. Цяла бутилка няма да мога. Добре, айде, нека да е цяла бутилката. Вече имам нужда от много алкохол при среща с такава дама като аз. Сокови? Какви окови? Сокови! Как окови, бе? Аби натурални сокови искаш ли, бе? Сокове? Да, искам един сок от портокал. Нали аз това казвам? Ко ми взе? Аз не съм такъв човек. Не взимам чужди вещи на никой. Не, бе, ко ми взе? Нищо не съм ти взел. Нищо. Не знаех, че трябва. Да не би да има повод нещо, че да ви взема нещо. Не, бе, ми взе. С ко ще мезиш водката? Ами с руска салата. Леле, попичих се от тебе. Честно ти казвам, попичих се цялата. Оф, що ни поръча порно? Как ще поръчам порно? Не, бе! Порно да беше поръчал! Свърши руската салата! По-рано! По-рано се казва. Порно. Добре, тогава запишете само една бутилка водка и един сок. Чай! Не искам чай. Не, бе! Чай, че много бързо говориш, не мога да запиша! За десерт кой ще идеш? Чизкейк. Абе! Къв чизкейк искаш, бе? Ти за хигиената ли нещо заяждаш? Ле... Не, просто ми донесете каквото си поръчах. Всъщност, верно ми донесете един чай. Какъв имате? Слайка. Друго? И бъс. Не ме интересува какво правите в свободното си време. Аз питах за чая. И даде, нали, аз за чая ти разправим, имам и слайка и бъс. Оле, човек, ти български не разбираш ли, бе? Ясно, без чай. Добре, ама първо ще трябва да си оправиш мечката. С коя мечка да се оправям? С мечката! С мечката да си оправиш, да си я платиш. Лето с български не разбира честно. Ами мисля, че аз като англичанин, живеещ от 2 месеца в България, говоря български по-добре от вас. Абе, сори, що ни каза, бе, ела си.